Здравейте, хора, които ме гледат. Аз съм Драгон Хекс и днес ще играя с братовчетка ми принцеса Елза. Дано да ви хареса. Започваме. Сега. Трябва ли ти нещо? Кирка. Добре, чай да отида да взема дърво. Идваш ли? Да. Ей. Дръж се това. И внимай да не го изгубиш. Добре. Това е мапа. Вземи, ако искаш някаква храна. Овчеста има храна, ако искаш да вземи. Ще чакаш. Ще дай ми броня. Добре, Така. чакай. Аз ще ги хвърля. Държиш ли? Чакай, аз ще ги докарам. Стой. Ай, слагай се. Сега аз чай, трябва да взема едни неща. Това го сложа сега. Ето ти кирка. Аре бе, ела с мен. Ето ти кирка. Оф, стига бе. Смради ги тебе. Трябва да запълни. Се прибих. Не се смей. Ела така сега там кирка. Немай да репаниш дук. Стой. Трябва да взема аз една брадва. Ако искаш ще дам една брадва. Вземи вери. Чай сега ще дам една брадва. Имам кличка. Имам брадва. Чакай. Добре, хора, извините, че ма паузнах, но това е едно гадно нещо, трябваше да иска. Така. Дръж. Чакай. Ще те ударя, бе. Стой. Дай ми кирката на мен, че фане брадвата. Дай ми кирката. Чакай. Вели към мен, защото ще ходиш на хълби. Стой. Аре, бе, къде ти? Хайде. Ела сме тук е гората. Вземи с които ща пшеница и тия моркови. Не, благодаря. Добре. Така. И... Така е. Искаш ли морковчета? Добре. 18 стигат ли ти? Имам 4 до сега. Дръж още моркови. То да не ги вземи в лидера. Взели ги ти? Не, аз Ти ги взе, добре. Към в лидера ги взе. Ще засява, добре. Това не ти бука. имам 23. Добре. Мен не стигат две морковчета. Така. Яла е тук. Идвам. Тук за дърво. Добре. Така сега ела и щупи това дърво. Щупи го. Добре. Вземай го. Като го щупиш, като го вземеш, кажи. Чай, аз ще го взема те отзад. Давай, копай. Аз ще отида да потрепя малко свини. Ще търся овце. Аз ще чупя дървото. Добре, чупи дърво. Внимай да не се изгубиш. Отивай към селото, аз няма да се изгубя. Знам пътя. Добре, отивам. Ще потърся Къде да овце. си чакам? В селото бе, трябва първо обери дървото. Ще не трябва дърво. Добре. Колко искаш дърво вземай? Какво дърво? Какво ти дай бе? Добре. Не пречи. Сега аз да видя къде има овци. Защото, нали, ти трябва и на тебе легло. Добре, тук има крави, за сега няма овци. Много крави ще помогне. Не знам, може да ни открие овци. Добре. Се остава да се изгубя. Внимателно. Няма да знам къде си от. Той ако видя пясък и веднага ще го намеря. Ето видях водата. Ще там, където е облезъка на селото да търся. Овци. Имам 3 черни и 6 бели. Окей. Искаш да се победя? Да, прибирам се. Аз тебе те виждам. Добре. Само да не се изгубиш. Няма да късам. Ще взема да копая. Ще взема да търся овце. Изстрелване. Ох! Това е това кактус. Така. Чакам тук в градината. Не знам, не мога да открия овци. Тук е... Така. Аз съм в къщата. Не си точно в къщата. В къщата си, добре, в къщата съм. Викам, че се изгубих. Бах ти, то силен дори изкофял посредини. Ще се разхождам. Чакай. Трябва ми дървото.
А, къде си? Ето съм долу в дупката падна. Какво дърво? Какво ти да е? Дай ми го... Чай, че кое имаш? Хвърли минуто. Стигаме толкова. Още? Стигаме. Добре. Чай Идвам с на... теб. Да ти направя нещо друго. Лопата. Така. Правеше на брадва и една лопата. Две лопати. И една кирка. Така, дръж. Оставим ги в честа, ти ги взима от честа. Добре. Аз имам брадва. Взима лопата и кирка. И меч ще дам. Да Взех биеш лопата и кира. Ако ми- Кирка. кира. Така. Не е това. Вземи това. Аз ще отида да засея. Искаш да засееш дърва? Добре, къде? Ето ти ставим половината. Добре, къде да ги засея? Ами, къде искаш там да се едно от друго, защото няма могат да растат. Добре. Всичките ли? Всичките, да. Само вземи малко пръст. Отиди там, дете пръста и вземи ги бара от гадинките. Е, там към дърветата е. Тръгвам след теб. Добре. Така. Ти по-силен друг правиш тук, бе. Полека да не се удариш. Ме боди кактус. Хоп. О, чик! Супер! Аз чувам за пръст. Супер, чикви. Чиквите Идвам може с да... теб. Добре, идва. Забера си. Чиквите може да си направиш чиквен пай. Там дето нямам захар. Имам захар. Но нямам яйце. Остави една чеква на мен. Аз ще дам. Значи има 6 общо. Да, 6. Дай ми. Чакай да намеря овце, че тогава ще се разбираме. Да идвам без тебе. Не, седи при селото да не се изгубим. Така. Аз ще... Намерих една овца. Отка, бе. Стига, бе, са къде трябва да чувам да намеря овце. Близо сме от савана. Супер. Аз не мога да те видя. Аз съм далеч. Ти виждаш ли ме? Не, аз съм далеч, не те виждам. Малко може да взема глина за... нещо. За сега намерих само една овца. Имах ножица, ще да е по-лесно. Нямаме айрон. Даже името тук не се вижда. Еми, аз имам пръст. Арве, овце, молява. Още 2, супер. 3 даже. Взех Добре. 13 пръст. Добре, стига толкова. Ти взе повече от дърветата, бе, какво правиш? Еми, После чупиш пясъка и слагаш... Чупиш пясъка и слагаш пръста. Айде, идеално, намерих. И знам къде е село. ще ги сия до както са. Добре. Ама не сте. Ориентиран са, аз се ориентирам по летящия сам. Вземек по летящия пясък. После ми дай както мога да направя едно нещо. Добре. Не, нямам казан. Всичките няма да ги убивам. Всичките няма да ги махам. Що? Махни ги тия, защото ти убиват вилдерите. Добре. Така сега ще направим леглото. Така. В къщата ли си? Не, отивам. Ти И аз- влез в къщата. Добре, отивам. до Дървета ще ги къщата. заседиме другия път. Така, ето тук. Ако ми виждаш името след за името. Не ти виждам името. Айде, къщата е тук. Аз си виждам името. Аз те видях. Ари, идвай. Да ти направя, да легнеме. Да щупя това нещо. Ето та, виждам та, през прозореца. Да. Къде чуш там? Идвам при теб. Да ви кажеш, добре. Имаш ли дърво? Сме прецакани, ако нямаш. Мисля, че имам. Фърли, ако имаш. Имаш ли? Вижда. Имам 6. Добре, давай. Остави в честа 3. Добре. Не в честа, в честа. Така. Други си ги запази. Добре.
Така. Така. Айде да лягаме. Сега. Ела така. Ако не ме пишат, ние сме бойци. Кликни. Така, сега се съгледала към мен. Така, погледни към камерата, към хората. Да. И така, хора, това беше от нас. Ако искате да правя още епизоди с други хора, пишете в коментарите и до скоро!